Айде! Давай, викай, бе! Това са изблиците на сектантите! Викайте, давай, бе! Срамлите, че си българин! Извикайте полиция, вижте го как крещи, бе! Срамлите, че си българин! Давай! Живее България! Давай! Живее! Давай още! Айде, да живее България! Айде, ето го! Давай, викай! Да чувам! Давай! Айде! Браво! Виж какво пиеш? На ключе го върна. Ама ти... Не виждаш какво правиш, бе? Не виждаш какво правиш, бе? Български песни на кючето ще ми ги обръщаш. Какъв кючек, човек? Но то го има снимано. Но то го има снимано. Айде, че имаме работа. Има го снимано. Нямате, сега си имате работа, нали искате да се срещате с граждан Пират Попово? Каква работа имаш, бе, сектант? Каква работа имаш, бе?